През последните седмици общественото внимание в Турция е насочено към тежката ситуация в страната, определена от редица общественици и опозиционни политици като безизходица. Има ли нов заговор за преврат в Турция, коментира балкански експерт на телевизия СКАТ Любомир Желев. Преди три седмици областната председателка на кемалистската опозиционна партия Джанан Кафтанджоу в едно телевизионно предаване заяви следното. Истинската действителност днес е такава, че един човек със своя гняв, със своето его, с постоянните си претенции и амбиции създава в обществото само страхове, разпиляване на обществената енергия, объркване. Този човек, казва госпожа Джанан Кафтанджоу, води държавата към безизходица. Това положение в скоро време трябва да бъде променено било с предсрочни избори или по някакъв друг начин и многоточие. Ето тук почва тълкуването какво е искала да каже тя. Подобни изказвания направи и заместник-председателът на парламентарната група на Народно-републиканската партия Йозгюр Йозел, който също намекна, че положението става нетърпимо и говорителя на партията на Мерчелик и говорителя на президентската институция Фахретин Алтун и самия Ердоган излязоха с много гневни реакции и обвиниха опозицията и някои от малкото останали медии, че раздухват психозата за подготовка на военен преврат. Според Ердоган, слуховете за предстоящ преврат в Турция нямат място в общественото пространство.